Ако често седите или стоите прави дълги периоди, не се движите достатъчно, често се навеждате, изпитвате болки в кръста или сте чувствителни към студ през лятото, тогава определено трябва да опитате този колан за гръб. Ако сте над 30 години и сте пренебрегнали здравето на гърба си, купете този колан сега. Дълбоко съжалявам, че не го купих порано. Ако го бях купила порано, може да спестя $1000 от процедури. Продължителното седене или стоене наистина причинява болки в гърба. Този колан за гръб с форма на охлюв е фантастичен. Носенето му е като да се греете на топло слънце. За тези, които страдат от болки в гърба, чуйте ме, купете този комфортен колан с марката Охлюв сега. Той е богат на билкови екстракти от охлюви, осигурявайки цялостна опора за гърба ви и е подходящ за всички типове тяло, защитава талията и корема. Еластична материя, мека и удобна. Перфектно се придържа към вашите извивки, осигурявайки несравним комфорт. Дишаща материя никога не е задушна. Супер еластична, подходяща за хора с тегло от 80 до 200 кг, невидима кройка, практична и безопасна, задължителен артикул за възрастни хора и страдащи от болки в кръста. Горещо препоръчвам!